Здравейте, потребители на YouTube. Днес имаме на FIFA 13 кариер мод с кой беше. Днес ви в гости с мен с iWatch Top Gamer BG. Кажете нещо. Здравейте, дами и господа. Това беше Top Gamer BG. Сайо. Сайо заспа. Той е излезан. Това е FIFA 13. Кариер. Кариер с Манчестър Юнайтед. Има матч с Уиган, ще влезе така. Имам So what comes next in the Barclays Premier League? The league leaders, Manchester United, entertain fourth place Wigan Athletic. In third place, Manchester City face a trip to 13th place, Stoke City. Антонио Валенсия, Андреас Пиру. Съм си измал. Белруни, Ван Перси. Тук Рио Фердинанд, Шинджи Кагава, Дани Лубек, Дихея, Джони Еванс. Там някакъв не го знам, Мархел Ди Мария, Патрисова, Майкъл Карек, Ашли Янг за резервите. Така ще почваме матчът. Мисля да привлека Фернандо Торес, следващия трансфер, който се добре. Кой иска оттатък? Това е топката. Играем от 5 часа. 10 часа вечерта. Тук съм! Ето го и това е iWatch. Нали знаеш, че снимам с Айо? Вие с Златко сте ви в гостите ми. Метапя се какъв Златко, така само Top Gamer BG и iWatch. Сайо обича да снима на Майнкрафт, нали така? И на други. Не се чуваш? И на други неща. Като порно. Да! Имаме една прасунда. Я разкажете за прасундата. Топ Геймер, моля те, разкажи за тази прасунда. Аз ли? Те кажа, че е много дебела прастчица. Ти какво ще кажеш сега за тази прасунда дебелата? Обича да еде кебаб, ще е дебела, прасе. По-силно, Гошо. Яди селските магарита. Прасец. Дебеляшко момиче. Това е достойно за нея. Тя е дебелана. Дебелана е дебело. А тази фадорана красива дебелана. Прасундичка Вижте топло. колко съм дебела. Тя е най-доброто прасе на света. Правилно. Такова дебело, красиво прасе. И живе ми реве. Hi there, I'm Martin Tyler. Alan Smith is with me. Should have a fine game for you today. Today's game, Manchester United to face here. Забравяйте да се абонирате и лайк също искам. И за мене. And in charge today, the match referee, Chris Mumple. To Jones. Now Rooney. That's cut out. Pressa, bitch. Surprise, motherfucker. Surprise, They're passing it well here. Surprise, Into the attacking third. Surprise, Reach the ball with a slide tackle. This is the chance. Искам да кажа, че аз в момента играя в FIFA с Tottenham кариер мод. Съм привлякал Монтоя, Марк Батра, сега привляках даже и това и Робърт Левандовски. Страхотен играч е Робърт Левандовски. Stopping the pass getting through with good piece of anticipation. Дебелото момиче! Was held here at Old Trafford in 2003. Wasn't the best of games, I have to say. Won by Milan over Juventus after a goalless 2 hours. And he heads it for goal. And it's a great penalty. And it's got him the goal that he was looking for. It's a powerful one as well. He couldn't complain on that score, but direction-wise, inches away.
play, one-on-one, keeps it going well. And in the middle, he's got some help. The keeper will hope that they keep coming like that all game. Това е една от най-граните игри за компютър. Here's Van Persie. И не знам. Well, that's a fantastic clearance. He rose to the occasion and Те на saved линия the ни day. говорим с нас. Here's Watson. Дурата не е на Nice back heel линията, there. пише. Trying to make a slight Не tackle. брат, не бие, Clever play. пише на линия. Subtle little bit of skill. Добре, оставете го. Това е Improve Him, също за него много Just целувки. got away in the nick of time. Има е снимката на скайпа, ми кажи колко е They've got the яко. ball back and they want to use it and get forward Мама да ти quickly. подам Ван Перси. Surely. Значи ти видял ли се? Следния Here's the момент. chance. Не. Well, they've scored. Yes, That's Това the за first goal of the тяхната afternoon. Лопе Ван Перси. Bit of a gamble really to swing his foot at it, but a gamble that Давай, really давай, paid off. давай. And so often they end up at the back of the stand, but not that time, back of the net. Гледайте How many goals has he got from these kind of positions, Martin? Тя е Certainly прасми. not well. It's Manchester Отварям United кучината! in the lead. It's Няма. Watson. Платя, ти Брусили ли търсише? Kone. Кой? Брусили. Не. Защото него Any търси. James McCarthy. Passing the ball nicely to get onto the attack here. Goal news involving Queen's Park Rangers, Alan McAnally. Ке. Goal for Chelsea, 32 minutes played, 1-0. Кой знае Thank you very much, Alan. Сафрона? And the referee's good free kick and good handling at the end of it. Ай бе, живки. Секундички. На знака. Аз. Знака. Така се казва. He slid in. Goal news from Queen's Park Rangers, Alan McAnally. It's a goal for Queen's Park Rangers. It's been scored by Djibril Cissé. The ball dropped him 6 yards out and he made no mistake. 36 minutes played. 1-1. Thanks, Alan. Goal news from the Emirates, Alan McAnally. It's the second goal for Arsenal. 38 minutes played. 2-0. Cheers, Alan. So it is late now in this first half, and Manchester United still know that questions will be asked of them over the remainder of this game. Well, they've got the ball back, a quick break is on, Чудесно откриване. Чудесно. and he can keep the attack going on the right side. О, прасми. Oh, in goes the cross. Well, is it? Teed up beautifully for the first time shot, but he's missed it. Well, it was begging to be hit, wasn't it? The quality of the pass, the weight of it, perfect. Живка, тази мекичка свинка. Вижте я кебабчетата, мекичка Well дебела. executed. Challenge made on the slide. Няма да караш. Дори да има душка. Вижте я, това разчка момиче. Дебела на дебелата. Дебелата